Мъжете може да не го разбират, но едва ли има жена, която да не е стояла стотици пъти пред гардероба си с вечния въпрос какво да облека. Отговорът е в пазаруването на правилните дрехи. Такива, каквито да ни отиват, да ни стоят добре, да ни изразяват и да се комбинират с другите ни дрехи от гардероба. Ако не знаете отговорите, то има специалисти, които ги дават. Днес работно време, професия имидж консултант. Дефиниция. Имидж консултант е една доста интересна професия, която включва много дейности и функции. Общо взето изграждане на имидж на различни хора, корпорации, ако щеш банки, различни неща, които имат нужда да изглеждат добре и да бъдат представени пред хора. Това е един човек, който прави нещата да изглеждат добре. А стилист, как се различава от твоята професия? С какво? Стилиста може да прави и различни неща, като да отговаря за стилизирането на дадена ситуация, на филм, на предаване. Специфично е и съвсем различно от това за имидж консултанта. Работата на имидж консултанта. Обучение. Аз лично съм изучила тази професия, като съм кандидатствала в академията на Color Me Beautiful в Англия, Лондон, и те позволиха аз да бъда чрез техния курс да стана имидж консултант. Какво те учиха там? Колко теория, каква практика? Курсът е онлайн, всичко е на теория и успоредно мога да практикувам сама вкъщи, чрез приятели и те да ми помагат. Като това нещо се оценява от мен самата, а те самите само са ми дали знанията. Много нови неща ли научи? Много нови неща ли разбуниха стари митове, да речем? Имаше доста такива, да. Доста моменти, в които аз буквално не можех да повярвам, че това се случва. Различно е. Качества и умения. Да му е интересно това нещо, да се забавлява, да има нужда от развитие и да иска да помага на хората. Самият той трябва да има някакъв собствен стил, добър вкус. Това би било добре, за да може да се представя пред хората, с които ще работи и да могат да го харесват, но като цяло изготвянето на чуждия имидж е едно съвсем различно нещо от това да имаш сам стил. И се как помага? Помага. Усата помага. Да умееш да контактуваш с хора? Задължително. Това е един много силен момент, в който комуникацията, ако не бъде изучена, както в курса се учи и комуникация. Това е една част от моя бизнес, така че... Да се спечели доверието на клиента? Да се спечели доверието на клиента. Всъщност това е основната част, първата част, в която, когато се видим, ние имаме 30 секунди да спечелим доверието на отсрещния. Може би да бъде търпелив, защото различни хора с различни вкусове... Доста търпение. Доста търпение, защото хората са готови в различни степени, разбират в различни степени и подходът е индивидуален. Дори ако е към корпорация, към шеф, към нещо, което е по-голямо, дори тогава. Вярно е, че всяка една жена е отделна вселена, но също така е вярно, че специалистите са ни разделили на няколко типа. Те са взели под внимание цветовете на кожата, очите и косата. Дълбокият тип са хора с много тъмни кожи, коси и очи, черни или кафяви. Те най-добре могат да понесат тъмни, дълбоки, наситени цветове. Може да бъдат студени или топли, в зависимост от подтона. Светлият тип са хора с много светли коси, очи и кожи. Тях най-добре ги подчертават светлите тонове. Отново зависи от подтона, дали ще са студени или топли цветове. Студен тип са хора с видимо студено излъчване. При тях косите са сиви, тъмноруси или прошарени. Очите могат да бъдат сиви, сини, сиви или кафяви. Кожата е средно тъмна. Най-добре ги подчертават студените цветове. При тях подтоновете може да са ярки или меки. Топъл тип са хора с видимо топло излъчване.
Косата е меко кафяво, топло русо, медно, рижо. Очите може да са зелени, сини, кафяви. Кожата може да е шоколадова или розово-бяла. За добрия вид на този тип са топли цветове, които отново могат да бъдат ярки или меки. Ярък тип са хора с изключителен контраст, тъмна коса, светла кожа, тъмни очи или тъмна коса, светла кожа и много светли очи, зелени, сини, сиви. За тях работят най-добре чистите, ярки цветове. Има значение и подтона, който може да е студен или топъл. Мек или приглушен тип е характерен за хора с средно тъмни коси и кожи, както и очите биват пъстри, кихлибарени, сини, сиви. За тях е най-добре да носят цветове, които са пастелни. Те могат да бъдат със студен и топъл подтон. На терен. Чувствам се много добре в свои води, защото тук е цветно, пъстро и има много неща, които ще разберем. А пък ти още в началото каза, че много митове ще бъдат разболени. Се надявам това да направим и днеска, но сега сме в твоето, как му казваш, студио, ателие? Студио, добре. Естествено има щендери, на които така много, нека да покажа камерата, много дрехи. Съчетани се по някакъв начин или просто са дрехи, които сега ще показваме и ще разказваме? Съчетани са по цветови типове, прилича на магазин, но не е. Така че да могат да ми помагат в показването на цветовите типове, когато работя. На страните също имаш някакви неща, които са в полза на клиента ли, предполагам? На клиента, да. За ориентир съм сложила стиловете, за да могат, виждайки ги, да си подсказват и да виждат какво е да стила. Да се намерят някъде там. Да се намерят, да, защото има един тест, който се попълва в една книжка, за да може да се определи и стила. И така всъщност аз им показвам за какво става дума. Творческият тип е специфичен с това, че има дрехи от множество различни източници, включително висша мода и винтидж дрехи, които са събирали през годините. При този тип пазаруването е форма на изкуство. Драматичният тип обича да пазаруват и го правят често. За тях дрехите е важно да правят впечатление, а не да са практични. Те имат всички най-нови стилове и тенденции в гардероба си. Романтичният стил ще забележите по силно женственото присъствие, както в елементите, така и в десените, аксесуарите и всички детайли. Носят красиво бельо, дори и неудобно. Класическият тип е характерен със строгото си съчетание, без ярки цветове и дръзки комбинации. Работното облекло е строго, както аксесуарите към него. Рядко носят дънки, предпочитат класически панталони, комбинирани с кожени мокасини. Естествен тип. Гардеробът им изглежда неорганизиран и често носят каквото им попадне. Комфортни панталони с равни обувки са за предпочитане от хората от този тип. Бижутата им са от естествени материали, ако изобщо има. Градски шик е жената, която следва модните тенденции повече отколкото висшата мода. Тя не прави прибързани покупки, за да може да комбинира отделните елементи в гардероба си. Внимателно използва цветовете и комбинира изискано различните материи и тонове. Линията на тялото също е много важна. Те са колко вида? Видовете линия на тялото, тип тяло е 7 броя, като всеки един е със специфика, различен от другия и дава насока каква дреха може да се сложи върху това тяло, за да не правим грешки. А тези, които са ги ушила, пак ли са под някакъв вариант или просто са различни цветове, които си показвате с клиентите и решавате какво е неговото? Това не съм го ушила аз, това се дава с обучението. Така ли? Да, така че да можем да избираме, да преценяваме типа за даден човек. Това е универсално за всички типове. Направено е най-ярките представителни цветове на дадения тип, за да може да се избере, да се определи типа. Ти каза за въпросника. Ние вече си имаме един клиент. Ще мине ли тя през този въпросник? През една част сме минали вече. Тя е типа Light, който е светъл. Тук вече спрямо линията на бюста, деколтето, пропорциите на врата, раменете, вече имаме въпросник с деколтетата, кое от деколтетата става, кое не, като отбелязваме на всяко едно деколте, пробвайки върху човека, какво може да носи, какво може да не носи. Както същото следва и с ръкавите.
с всяка една част. Абсолютно. Тук има математика, геометрия и още други неща. Каква форма да е блузата? Дали да се връзва, дали да е широко пусната, дали да има жабо, дали да е къса. Защото в момента забелязвам, че много жени носят такова тип болеро, но не на всяка отива, понеже е модерно. По същия начин форми, най-различни. Полите също си имат форма, линия, спрямо нашата линия на тялото, съответно избираме линията на полата, за да подчертава, да направим по-добър вариант на себе си. Или да скрием. Но когато подчертаем, ние скриваме другите неща. Да. В положителния аспект. Панталоните също, какви панталони да носим, колко да са дълги, колко да са широки, какви шарки да са. Същото следва и за палта, сака, якета, всичко, което се носи отгоре. Съответно дълги палта и рокли. Аксесуарите, каква големина да са, какъв цвят, естествено. Първо определяме цвета, след това големината. Материал е колко после. Да са едри, да. Материал е после. И така вече имаме типична работна среда, имаме си клиент, имаме си имидж консултант. Ти каза, че вече е направен въпросника с твоя клиент предварително. Какво знаеш до тук за нея? До тук знам цветовия и тип и знам линията на тялото. Ще покажем по-скоро как изглежда това, когато е в действие и правим нещата да стават ясни. Първото нещо, което аз правя, е да им представя типовете, за да им стане ясно какво гледаме и какво търсим. И в следващия момент започваме да налагаме самите пелерини, по които се определя цветовия тип, за да може да разбере и човек, клиента, какъв тип е. Това, което наблюдаваме, е как участва всичко в нейния баланс, какъв е, дали виждаме повече пелерината с цветовете, дали виждаме лицето и повече, кое надделява, дали се оцветява в някакъв неприятен цвят, много често изгубва цвета си, става като леко мъртвешки, така да се каже. Когато е правилната гама, започва да се освежава и да, дори без грим, да придобива приятен вид и да светва, така да се каже. Тази гама за нея е определено по-тежка и по-тъмна, защото нейната кожа е много бяла, тя самата е много светла. Очите не са толкова светли, но като цяло излъчването е доста светло. Обикновено се слага пълната противоположност на това, което сме сложили преди това. Първият тип беше дълбокия или тъмния, така наречен. Втория е светлия. Тя самата има доста нежно излъчване, така младежко и в момента е без грим, което после ще покажем и грима, как може да съответства на дадения тип цветово. Това много приятно я продължава. Когато не тежи пелерината или не е по-лека, се вижда разликата от предната, както в момента. Продължаваме с студения тип. Тоест това в момента може да ползва тези цветове. Отиват и така ли да разбирам? Да, първо ще ги сложим всичките. Това е нейната гама, но ще сложим всичките, за да видим разликата, кога отиват и кога не отиват. Това е студената гама. На нея е малко бледичка, така да се каже. Това е топлата. Ако човек не е топлата гама, цветовете се виждат много силно на пелерината и той се изгубва. Това е яркият тип. Тук още по-силно се вижда разликата. Главата става, аз го наричам като отрязана, като чужда. Или пелерината го прави по този начин. И последния тип е мекия.
И ако трябва да теглим чертата сега, кой от всичките тези типове? Коя пелерина е нейната пелерина? Нейната пелерина е с светлите тонове. Както виждаме, тук вече има синхрон и баланс в цветовете. Избрали сме доминантен цвят, което значи цвят с насищане в горната част, който е едно много красиво синьо, и цвят за полата, който е в неутралната гама. Неутралните цветове допълват цветовете от доминантната група, така че да могат да се съчетаят и да бъдат в баланс всички дрехи заедно. Както виждаме, тя самата вече се чувства по-добре, изглежда по-добре. С допълнението грим и аксесуари вече ще стане съвсем различно и всичко ще си дойде на мястото. И така, време сега да покажем какви аксесуари биха отивали на облеклото на нашия клиент. Аксесуарите, освен цветово, е нужно и стилово да отиват. Да са подходящи за линията на врата, линията на лицето, всичките тези неща да са в съчетание и естествено цвета, защото се намират доста близо до лицето и се отразява цвета. Избрала съм нежни цветове за нея, които да не са в контраст с блузата, която има пайети от нейната гама. Един доста приятен пръстен, който подсилва блузата. Може обици колие, може само обици, може само колие, кой както предпочита. За предпочитане да имаме аксесуари винаги. Красиви са, подчертават ни, правят ни по-женствени. Особено ако са добре подбрани, е най-добре. Те дават цялостност. Те дават цялостност. До голяма степен завършват тоалета. Много неща завършват тоалета. И не трябва да ги избягваме, винаги да си ги слагаме. Дори когато нямаме настроение или сутрин, когато бързаме, да не забравяме тези детайли, защото те дават цялостен, завършен вид на това, което сме. Грима идва след като вече сме избрали цветовата гама, аксесуарите. Да, то е допълнение, защото е нужно да знаем цветовия тип, за да може да направим съответния грим. Съответните сенки, руж, всичко, което има цвят. Това, което влиза в моята професия още, е да науча хората, жените, сами да правят грима. За мен е много важно, когато ме няма, те сами да могат да се оправят, да знаят и да могат да избират в магазина, когато отидат. Това е много важен етап. Да могат да си изберат цвета, да е подходящия, да ги науча как да го виждат това нещо, как да различават, къде да пробват фондиотена, как да си избират руж, къде да го слагат, за да оправим всичко, което е насложено като вярване и не е правилно за дадения човек. Много е важно всеки един детайл да си бъде на мястото, за да изградим цялостната визия и да бъде всичко това специално за човека. Тя вече е готова? Тя е готова, да. Можем да я видим. Видяхме тази сесия на клиентката. Колко време продължава принципа на такава сесия? Как се казва? Консултация?
Консултация. Колко време продължава? Цветовия анализ е около 2 часа. Когато става въпрос... Да, има много детайли. Когато става въпрос за линия на тялото и на дрехата, може да отнеме половин ден, дори и повече, в зависимост от това какво правим. Ако ги събираме всички детайли и елементи на едно място, може би ще отнеме и ден. Става въпрос за грим, вече всичко се разяснява, попълва, пише и така. Тоест човек си един ден да си освободи, за да дойде при теб. Може на 2 пъти, по няколко часа, така че сесиите са различни, разтегателни, може да ги съберем и по-бързо да стане. Зависи какво знае човек, зависи как ги вижда нещата. А когато си тръгва клиента, има ли някакъв набор от цветове? Дал ли си има някакви неща, които да има в себе си, да знае как да пазарува, как да се облича тук нататък? Да, изпращам им на имейл цветовете, които могат да ползват. Избираме техните дрехи, които стават за носене и показвам тези, които не стават за носене. Разделяме ги на 2 купчини. Не ги изхвърляме, запазват си ги, но желателно е да не ги носят. Хората. Не я познават, но им става интересно в първи момент. Зависи как я представям. Аз я представям доста разпалено, разгорещявам се и обикновено увличам хората и те започват да виждат това, което аз виждам и да им става интересно, да им харесва и да виждат смисъл в това нещо. Но трябва да им разкажа, иначе не я разбират и не се я срещали до сега. Чужда им е. Работно време. Плаващо. Любимата ми дума плаващо. Обикновено е когато другите почиват или извън тяхното работно време. Тогава съм аз. Професионална деформация. Непрекъснато преценявам, като видя човек нов и почвам да премислям и да сканирам точно кой тип, защо, какви очи, каква коса. Най-лошото. Не знам дали има лошо. Това е един творчески процес. Във всеки творчески процес лошо, не знам дали. Може би трудно? По-скоро трудно да си занеса нещата. Тежки са до някъде. Ако съм сама, това би ми било тежко и трудно, но иначе няма. За мен е весело, забавно, така до голяма част е хоби. Най-хубавото? Най-хубавото е, че творя и се зареждам. При мен няма умора. Когато включа на тая фаза да работя с хора, някакси този процес ме освежава и ме развеселява дори. И предполагам, че от най-хубавите неща са доволните клиенти. Абсолютно. И обратните връзки от доволни клиенти, които са доста забавни, интересни и наистина ще ги публикувам някъде, за да могат да се радват и други хора да виждат какво се случва. Но за нас сега думата ни е, Боза. Боза. Айде! Ще получа разширени вени. Ура!